Стоп на насилието над медици. За да намерят решение на този проблем, на координационна среща представители на Столичната дирекция на вътрешните работи, Софийската районна прокуратура и представители на болниците обсъдиха мерките, с които ще се пребори агресията в лечебните заведения. Една от тях е сигналите за нападение над лекари и спешни медици в София да бъдат координирани от прокурор. Значи при осъществяване на такова деяние, на данни за такова престъпление, съответните управители или изпълнители директори на болниците и на центровете за спешна помощ на територията на град София се свързват със съответното полицейско управление, както и с координиращия прокурор, определен от страна на Софийска районна прокуратура. Същият осъществява координация по отношение на незабавните действия, които следва да бъдат извършени от органите на реда, с цел събиране на и осигуряване на доказателства с оглед бързото изясняване на обективната истина и приключване на случая. В МВР няма да има определен служител, тъй като информацията, която ще постъпва от болничното заведение, ще бъде насочена към съответното районно управление на територията на която е съответно медицинско заведение. До края на месец септември Министерството на вътрешните работи ще приключи с обследването на всички големи болници в страната. След това ще бъде направен анализ по отношение на сигурността в здравните заведения. А началниците на лечебните заведения се заеха с задачата да информират своите служители за новите мерки за сигурност. Ние ще инструктираме от тук нататък хората, които трябва да доведат информацията на всички екипи, които работят. И естествено, как да действаме, чистия алгоритъм на действие, който да бъде максимално бързо докаран екип от наблюдаващ прокурор и от екип от СДВР или от районното, който да може да вземе веднага отношение на място. В най-голямата спешна болница предстои да се оправи охранителната система, а именно допълнително видеонаблюдение, допълни професор Балтов. Според него медиците трябва да преминат и през обучение за самозащита. В някои лечебни заведения медиците работят и с психолози, за да реагират по възможно най-добрия начин при среща с агресивен пациент.